Здравейте! Днес ще ви разкажа за една ситуация, на която станах свидетел преди 1-2 дена, прибирайки се от работа. На улицата се разминавам с една госпожа, с дете на видима възраст, 3-4 годишно. Детето видимо недоволстваше и искаше нещо, дали от госпожата, дали от живота, дали от нещо друго. Плачеше, недоволстваше и така. На мен ми останаха едни реплики, подадени от госпожата към това дете. И репликите бяха: стига недоволства, стига търси внимание, не е това начина да ти обърна внимание. Опа! Аз бях, разбира се, погрушен, така малко дезориентиран в това какво чух и как аз трябваше да го възприема и да го отработя. Скъпи, драги мои, дори детето да търси внимание, тази госпожа му обърна вниманието, което той си търсеше, докато му обяснява, че няма да му обърне внимание. Оставям на вас извода.